момент. Да говорим, да. Как се представя? Аз съм лайното, ти си... Говното. Говното. Здравейте, ние сме лайно и говно. О, супер. Или тупи и гащи. Да. Така. Кое е по-хубаво? Той си дупе или гащи? Май, дупе. Сега, тупто е по-хубаво. Да, защото гащите... Те са под прицел. Защото гащите ги сменяш постоянно и са късат. Са... Ама и не, ако пръднеш, ако си гащи, ще ти стане гадно. Пък като си дупе... Да? Измиваш, това сминаят. Да, става си по-лекичко така. Добре, ай, ами... Ми, да почваме, искаш? Добре, почваме. Окей, ми аз съм Рос тогава. Ми аз съм Валентин тогава. AKA Spitfire LP. Кое? Аз съм това дете, не снимай въобще. Да, AKA страдащия. Да, много страдам. Да. Значи, за кого да говорим първо? Защото е свободен разказ. Имаме ли в момента? Да. Добре. Закон, нали за канала ще говорим? Какво? Да. Е. Знаеш, за тези, които не знаят, сме трима човека. Уж. Плюс минус един. Да. По-точно минус. Да, аз. Ти. И той. И той, Николай. Да, Николай. Който е доста активен също. Да. Прави по 2-3 на ден. Да. Обаче... Ма са много големи, затова не ги качвам. Да, не мога сваря да ги кача. Да. Така ре. Съв последно време няма много активност. Умираме. Болни сме. Така ли? Да. Задушаваш ли? Да. Лошо ми е. Трябва ми аспирин. Да. Трябва ми аспирин, да. Да. Ами... Да, трима човека сме. Септември месец... Колко години ще навърсим? Доста. Не знам. Знам, не помня. Към 3 години. Беше? Над 3 години стана май вече. Да. Не знам, аз не знам кога са посъдени. Първата година още. Да, не ти беше един от първите. Селен vs. Predator и там Жорито. Помня. Да. А между другото, само искам да кажа, преди каквото и друго да било да кажем, че не изключваме факта, че може да сме скучни. Нали те? Ние сме скучни. Да, смисъл може и да сме скучни. Ама не сме ли? Не знам. Принцип, за някои сме. Толкова, с такава хубава гледаемост, предполагам, че сме доста скучни. Доста интересно. Така че, да, ай почвам да псуваме Майнкрафтерите. Ей, майка ми ще... Добре. Да, значи септември и октомври бяхме 8 човека май, някъде. И... Настанаха уволнения. Опитахме се да направим нещо ново, което не е правено в България. И не е правено до сега, докато да го направиха NXT. Не, те и тие не са го правили. И точно, цепията точно един месец проработи. Там дето правихме лице в лице, българските игри. А, аз да, между ще продължавам да правя такива ревюта и безплатни игри. Не знам за теб дали ще правиш български. Аз може би, ма не знам. Да. Тебе. Обаче нещата не се получиха, защото втория месец от 10 човека, сигурно 2-3 направиха клип. И то стана един вид през една седмица, не една седмица един клип, ама те през 4-5 дни един клип нещо. Да не е защото получи. Разделихме със спорта. Ами да, между другото, като разделихме спорта и там отиваха гледане. Даже той е по-гледан канал. Дето аз само качвам там. Време е да почнем да снимаме, не се сърди човече. Да, спортна. Пилот там глупости. Спортна игра, да. Спортна игра, трябва. Да. И така, трима сме. И е, какво правим сега? Къде сме трима? Нищо ще продължаваме да правим. Опакваме са такъв това клип. Да. Казахме, че сме скучни вече, те, че котски мози говорим повече. Не знам, за те, които ни харесват, ще продължаваме да правим клипове, въпреки че... Всъщност си го правим за нас и да кеф. Да, нито има такива някакви пари да вземем да си купуваме къщи, ама... Ни вземем пари. Да. Вземем колко лева си ми дал? 30, сигурно. 40.
То не трябва да се кажа такива работи. Защото ти давах с 5 нули отзад. Не, да, нали бях на почивка там, къде бях забрах. Да. Махамите. На те ти бях, да има забрах. На каймановете? Не, не съм бил. Тере, в смисъл... Следно карах ски на Алпите. Така, не вземем. Село, вземем някакви, ама те не са... А, все пак не е като, нали, заплатя аз там. А, изобщо не е като заплатя, ако питаш ме. С тези пари не мога да не е по 300, 400, 500 лия, нали, така да. Всякакъв пари. Да. В смислите, че сме някакви супер богати. Да, и... Караме лимузини. Да. Даже в политиката сме намесени, имаме обръч от фирми. Бойко Борисов е там нашия шадраван. Нашата палатка. Перим с парите с него и така. Перем си ги, зато и нямаме. Да. Тъпи смечни. И съхват на слънце и не стават. Да, развалят се вече. Лотърмарка не е лотърмарк, наистина. Да. Да, смисъл, да ти кажа човек, са, кой той е тук и иска пари, братче. Кой е в еска банда? Да. Защо? Идват, чакай, идват и викат, ай дай първата заплата. Да. Смисъл, искат без труд някак си да... Пари. Пари, да. Аз не знам как е. Ти си пълна вътре в нещата. С гледанията се събират старите клипове и те правят пари, нали? Да, ама всичко ама е основно да от... А? Ма те въпросът е, че трябва да се гледат старите клипове, за да имаш пари. Да, да. Смисъл, който иска, може да се подаре там. Оставката? А, чакай. Да. Мопата за приемане. Обърках се. Да, значи напишете ЕГЕНЕ. Да. Автобиография искам. Така. CV-то, нали? Участвали сте в БСП някога? В коя политическа партия сте? Да. И... да. Банковата сметка. Ама смисъл, ако сте на 14-15 банковата сметка, да. И ако имате пари още по-добре, къде ще пин-кода. Колкото повече, толкова по-добре. Да. И даре, смисъл, който искам, ако сте на 14-15, няма смисъл, даже 16 май няма смисъл. Те ли? Само 6-8 годишни. Само 69 годишни. Не, защо? И като нямате клипове, също няма смисъл, аз не мога да. Да, да, те влизат хора и не правят. Да. Това ли е на хората мечтата за лаемост в България? Влязал съм в леска, когато повече не ма барайте. Да. Съм матка нацепена, не му едма кое. Нали, минава е... един месец и казва, ай, няма ли пари тук, ама не прави клипа. Аре, пари няма ли, ай, тръгвам се. Не знам. Не, принципно, това все пак го правим за удоволствие. Трябва да идват такива хора, които... За клиповете, не за пари такива работи. За парите... От сега казвам, че кой дойде няма пари за никого. От сега ви казваме, че ние сме не напросиш като яга тук. Да. Сега там... Повече от 10 цента няма да получиш. Дето те просят по улицата и изкарат повече от нас. 100%. И за по-малко време, за един ден. Да, ме не, дето не става дума за изкарване на пари. Става дума за друго. Не ти е кеф да правиш клипове, например. Нали затова сме се събрали, затова го правим. Да. И между другото ще помоля всички, които не ни гледат и не ни следят редовно. Стол... Чакай малко. Да. И ако не ни гледат и не ни следят, значи няма гледат този клип. Ема то на клипа ще пише важно, тъй че... Лъжиш хората. Да, не, не. Всички, които гледат, това не е важно, не го гледай. И сега всички спират. Не знам, според мен е по-добре да смахнат абонамента. Защото... Имаш 12 000 абонати. И сега гледаш клипа 50 гледания. Уау! Тъпо е така. Много хора така се абонират и просто така да имат абонат. Той има хора, дето се абонират с 100 човека, например. Бас тъпото. Ми... И смисъл, много малко са хората, които имат гледания, например. И абонати, които са правили само... Смисъл, без Майнкрафта. Мхм. Не знам. Обсъждахме вариантите. Освен да почнем Майнкрафт. Ние не се продаваме. Ние не се продаваме. Не, ще се продължаваме, си правим всичко. Нищо ни няма. Даже сме много близки вече, ще се омъжваме всички в Еска Кванти. Право го изрежете. И двамата са. Не, ще го казвам. Да, в смисъл, кои хора? Никито, горе-долу. Смисъл... Без много Майнкрафт. Не, той без Майнкрафт като цяло. Себе си мога посоча. Еска Кванти ТВ, No Tanks също.
Max Out България също. Ние вече, даже не май официално, вече не сме конкуренция с който да било. Да, да. Ние сме конкуренция с тук прохождащите YouTube. Ние сме джобъри. Там на кетча има такива, дето като мине известно време и след 5 месеца почват да го бият само, независимо колко е бил силен преди тук. Е, ние сме джобъри. Всеки му е да намине. Да. С един клип на Майнкрафт на мина, тъй че да, спокойно, спокойно са, ние сме дъното. Да. Не, между другото, не мога разбира, дори да сме скучни човек, ние играем различни игри, има динамика, обаче Майнкрафт гледаш поредица 300 епизода, дето в... Всеки ден, но е също нещо. 50 от тях правиш къща, в 50 от тях гониш октоподи, убиваш клип, много тъпо някак за тя, на мен. Майнкрафт е тъпа игра, човек и... Да. Е, хубаво е да играеш, ма не и да я гледаш, според мен. Може. Забавно е да го играеш, но... Аз не съм играл от... Да, си да искам, не му нещо, не ми тръгва. И аз... Но, много е сложно за мога. Аз само бих се подиграл на играта, но... Да, и смисъл, даже... Не е забавно. Да. А зависи как я правиш, как, например, будил човиш, как по-така забавни само клиповете. Не, не като тука... Здравейте, днеска... Школим прасета. Да. Не, и ще правим буркани. Съвокупляваме прасета. И ще правим буркани, да. За зимнина. Да. Та, не питайте повече за Тони, Иванката, за другите дето въобще, даже не ги помните. Кое имаме правило? Имаме правило, че който е бил в клана, не може да влезе пак. Да, между другото вече съвсем сериозно кам, никой няма влезе повече, който е излязъл, защото... Защото да. Пак влизат и пак същата работа. Да. Сигурен си? Да. Моню няма да влезете? Не. Защо? Еми, защото... Ви сте гъсти. Какво? Ви сте много гъсти. Еми, не, те човек имаха смисъл, нали бяхме се разбрали по един клип да правим на месец, нали? Аз даже да. 2-3. И ти, аз... Никито, а, Никито. Да. И ти беше. И накрая казва да ми нямах време за един месец, нямаш време. Пък ние деца вика с тебе сме едни от най-заетите деца. Кое бе? Аз ти... Знаеш ли, че аз нямам живот, бе? А, даре, аз нямам живот. Извинявам се тук, що се избазиках се. Не излизам, нямам приятели, никога съм нямал гаджета, девствен ми мустака. Фачи ми се. Лошо ми е също. А, да, между другото днеска ще пробвам Watch Dogs за хората, които ги интересува поредицата. Само, че май ще трябва да преиграм, защото не мога да намеря сейв за втори акт. Те, че ще има Watch Dogs. Да, в момента даже аз се конвенцирам с майта. Да, ще има смайт. Така да. Че... Много е сериозна работа! Да. Доста гледане ще получи, 30 да. Гледания. Да, 30. Няма да е 30. Е, няма 30. Е. Ай, 33 на средата горе. Добре. 32 и половина. Защото един ще го изправя на средата. Ами да, то е две игри, ще така. Да. На Watch Dogs очаквам 100 максимум, най-добрия епизод. Да. Това е само, защото си рекламното лице на клана. Да. Даже твоите канал има повече гледане от да, той, сборния. Той е ска Quantum Sports има повече. Спорта е повече от твоя канал? А, не, не, не. Значи първо е твоя канал, после спорта и тогава искам. Да, и твоя после. Де да го нямаш. Моя в V-Box имам нула гледания. Да. Е, ние сме вече стари, брат. Смисъл, то не разнаеш, в футбола някой като стане на 30 години. Това трябва да се пенсионира. Да, бенефис прави. И ни трябва. Ние сме стари кучета, ние сме от зората на гейминга в България. Те ли? Направо му... Направи ми направи хубаво. Караш ме да се чувствам стар се. Пак съм едва на 20 колко години? 20-30. Между 20-30. Да, не казваш, не казваш. Еми, да, майто е. Нещо друго, кога да сетим. Ко? Еми, какво, освен да ги напсуваме хората? Правим толкова хубави клипове, мъчим се и накрая ти не ставаш, му махай се от клана. Не, но е тъпо, като правим някакъв клип, супер много се... Да. Смисъл, правил съм клипове 2 часа сигурно, да славям субтитри. И... гледания. Е, заведнъж като ти лошо ми е дед го направих сега клипа,
4 минути и сигурно ще има 5 хиляди. Просто... Е, простотията са котира. Да. Те, че почваме и ние да псуваме. Да. Ще играем кооп, де че се псуваме само. Да. Нищо няма да правим в коопа, само ще се псуваме. Ще стоим един също друг. Стриваме играта и се псуваме. И те ще движим героите надолу на нагоре, с едно говорим. Да. Е, не, а още взето това. Нещо друго да добавиш? Ами да, спрете да пишете под клиповете в моя канал и в SK Quant TV. Кога ще има клип на F1 2013? Направо на подводяци тези въпроси. Нямал съм време, не съм направил. Толкова е трудно на вас работа. Трябва да помисля още нещо, какво да говоря. Да, дай да кажем сега, че да ми правим втори клип. Да, ако трябва 20 минути ще го направим. Да. Ма да има. Вие ще слушате сега. Да, стойте, не превключвайте канала. Да. Гледайте Next TV от 9 до 4 часа всеки петък. Ама между другото и те нямат много гледания. Кой? Ако си забелязал. Ами Next TV. Са майнкрафтерите обчето, че ваят повече гледания. Не, сега, Next TV го гледат стрима. Да. Не го гледат клиповите. Отделно го гледат и във V-Box. Да, аз ти говоря за стрима, да. Стрима как? Ми гледат го по 300 човека. И там 200 като е нощната игра. Да. Защото някои хора не издържат или не им тъп. Да. Ама иначе Next TV си за мен върха в момента. Да, най-добре са. Ама те няма, не, ние сме... Смисъл... А те са в друга сфера. Да, точно аз точвам. Ние сме геймплей... Никакви. Видео. Никакви, да, ние сме, както казахме, ние сме в дъното вече. Да, вече сме в дъното. Ще се опитам да възродим SK Quant TV. Да, като Феникс. Да се То така е, трябва има падение. Така е. Нали, скъсе! Само да кажа, всичко е заради мен, между другото. Не е заради някой друг. Грешни решения взех. Еми, ви сега, не можеш винаги да си прав. Те виках и на патката си. Така ли? Да, когато ми провали една среща с нововиче. Така е, не всеки път се получава да си прав. Да, някой път корав. Си като червей. Някой път уеш трябва повечко работа. От страна ви. Да. И... Да. Да не говорим повече. Да. Уиш се там, уиш се някъде из... Ими, друг го... Чакай, аз го изпислях на главата ми в момента. Ще продължа с овервютата и с безплатните игри. Да почнем на английски да снимем. Ими... Не знам. Много ще е смешно за чужденците. И за нашите. И ще искат, о, are you Russians? Много тъпо е. В момента, за да имаш много гледания, трябва да снимаш това, което е актуално. Да. Актуално, нали? Да. Това е как в бизнеса, нали? Учил си икономика и аз съм учил и хеки. Да. Чак толкова не съм учил. В основното училище си учил, предполагам. Не, само първи курс тук съм учил малко. Да. Там те учат, че ако съставяш някакъв бизнес, трябва да е това, което се акутира на пазара. Да. И затова ние не вървим, защото ние не... Актуалното ни го правим, нали, Майнкрафт. Не са по-ретро някак си, да. Ами... Те новите игри са такива... Ние сме по-скоро хобби, не сме бизнес, затова не са ни учиваме. Да, да, и ти го има. Но как ще да? Не ще чакам. Чакай. Трябва ще чакам 5 минути. Даже имам чувство, че не трябва да питам какво искате в канала, защото всеки път е нови също човек. Поредица на той. То е ясно, че с поредица... Поредици само... Ами той канала се върви с поредици. Да, то такъв не е канал. Щем поредици ще има. Тото и си е канала сякаш. Въпрос е... Ще имахме идеята, нали, да има и други работи, освен поредици. Да. И... Ма не става. Не става. Не трябва по-сериозни хора, някак си. Да. И не след един клип да кажат, то няма пари, чао. Ще кажеш, братче, ще става шейх, ще става шейх. Добре, като сме имали най-ново гледания, тогава много пари ли сме имали? Не. Не, защото... Защо? Защото се разпределя всичко. Да. Даже аз... И за никой не остава. Да, и даже аз много време съм давал на останалите от... Нали... От моите. Малко да ги стимулирам, ама се хуй. Опа. Няма значение, ли кажем, че ще псувам. Да. Това не е псувам, това е анатомичен орган. Да. Биология сте учили, знаете ли. Пенис. Да.
Като кажеш пенис, не е толкова, обаче като кажеш... Е, ако кажеш какво? Не знам. Делфин! Аз те ще викам вече, делфина ми. Иска се гмурне в океана ти. Да, искам се гмурна в океана ти, скъпа. На дълбок. А, ма то било гора. да. Фазана. Сега някой ще каже, кой имаше предвид? Не, бе. Ай на бас. Не. Ай на бас. Някой не разбира тези правда. Той ще го кажеш, за да се направи неинтересен. Не, че не е. 10 годишни ще го зададат. Тие 10 годишни никой го знаят. По-хубо 5 годишни някакви. 6. А, искам също така да помоля Тони, който беше в SKQN TV, дето снимаше на Need for Speed Carbon. Да ми върни. Need for Speed Carbon, не. Ще го помоля да спре да ми пише от женски скайп и да се представя за момиче. Защо бе? Защото иска в клана и о, много се слада крос. Искам в клана. Ама пише, ама беда, ама пише абсолютно също така Тони. Аз към ти си, ясно ми е, че си той, нали? И тя, в кавички. Не, аз съм тя, нали? И аз викам, добре. Аз съм тя. Да. И аз викам, добре, дай да говорим по микрофона тогава. Нямам микрофон. Окей. Прехвърля той някой, аз си купи микрофон. Да, по почта. И после ми пише след 2 дена, аз съм Тони, пише от акаунта на телефон. Защо? Чакай, от акаунта на кой? На момичето деца? Да, там, когато е там. Здравей, много си сладък. Искам песка, когато ти бе. То не е такъв, лице. Да, лице. Лице. Мер. Какво не е? Да, бе. Добре, някой път ме изнервя, ама. Само някой път. Само някой път. Да. Се, като пиш. Да, стига. Стига, неща да говорим такива работи. Добре. Достатъчно го написува, че се представя за жена. Ами не, да престане, защото е тъпо сега, няма. Представи се и ти за жена някаква. Добре. На Тони. На Тони, да. Ама на нашия Тони. Не фалшивия Тони. Фалшивия Тони. О, Да. Дето да имаш един дет, как беше Тони? Да, същия, за фалшивия Тони говорих до сега. Аз до сега. Не за. Да, разбрахте. Добре. Да. Значи истинския Тони да. Извинявай. А, истинския Тони. Да. Ти си истински. А, да, истинския Тони също е успял без Майнкрафт такива работи. Той успя с кражба на игри преди да излязат още ги качва по рейците и те имаше гледане и го баннаха. А от Замунда? Да, и после ми се кефи, че имал страница в интернет за него. Да. Е, добре, мисля, че то е. Мисля, че друго се сеща. Ако има нещо, ще пишем. Ако има нещо, ще има адендум. Какво? Продължение. Да. Continue. Да. To be continue. Да. Ай, чао. Чао, ви. Много сте готини, много сте мили. Чао. Продължавайте да бъдете все такива маняц. Да, и да ни гледате толкова малко. Чао. Да, много сме скучни. Да, бас си скучни. Валя, много си скучен. Да, и ти да прави. Как може такива глупости да говориш? Да, а не, ти ми кажеш, не. Какво? Че съм скучен. Да. Си много скучен. О, благодаря ти. Толкова скучен, че не ти гледам. О, да, сега ще клип. Добре. Ай, чао от мен. И от мен, чао. Довиждане. Довиждане от мен също. Чао. Чао от мен също. И от мен. И от мен. И от него. Лошо ми е май. Си падам. Да. Май трябва да спрем клипа, или? Да, ай да спрем. Или ако искаш може още малко да ги помечам. Какво ще си говорим още? Дали някой гледа още клипа? Кой клип? Кой клип, да. Кой клип? Искаш да си говорим с въпроси. Как? А, това е трудно. Ами да, ако някой гледа клипа сега... Кой клип? Да на... А, наше, а то, този дед го правим в момент. Сега не правим ли клип? Да, извиняй, аз съм момент. Та, да, в смисъл, който гледа клипа сега да напише... Да си подава заявлението. Не. Някой дума някаква. Какво дума? Някаква дума. Инжектоплектор? Да. Да напише инжектоплектор. Та как ще го напише? Не знам. Ще видим вариации на думата. Добре, ай. Инжектоплектор на всички. Така. Чакай.
Чай някой само да не скролне. Нали, скро... нали... да. И заявления взем. За клана. Да, бе, да, кандидат... Това правим клипа. Кандидатура, да. Ами да, бе, като цяло да обясним ситуацията. Да, да знаят хората, за да не си мислят, че това е някакъв клип пълни простоти. Майнкрафт там ще... Какво? Значи, приемем ми всякакви хора. Майнкрафтери. Тие да са деца. Майнкрафт, нали? Ще видим. Да? Просто чакай се. Приемем ми хора всякакви. Да. Жени... Жени, мъже, дядовци, жените ли са хора, бе? Шегувах се. Какво? Жените ли са хора? И какво са? Жени. Добре. Добре, ай. Чао. Чао.